Един опит за отговор на въпроса: ще се завърне ли златната епоха в българската художествена гимнастика. Живеем в друго време. Наблюдавайте, вижте колко са изравнени силите. И тогава вече можем да започнем сладката си приказка и разсъждения. Германките. Много интересен отбор, много елегантни. Много елегантни екипи, имам предвид. Атлетични. В които се забелязва жилката на Беларус, защото там целият екип, с който работи, говори за главен треньор, помощник треньор, хореограф. Все са кадри на Беларусия. Както и половината момичета са с руска жилка също, защото те дори помежду си говорят на руски. Като продължение на темата, която започнахме, не само много чуждестранни треньорки има в чужбина, виждаме вече и че състезателките сменят своята принадлежност, когато стане дума за добиване на право на участие. Наталия Стяпанова и Владимир Комков са двете имена, за които Адриана спомена. Възхода им започна с 1/4 място на Европейското първенство в Бремен 2010 година. Им се струва, че те имат много сериозни претенции. Лесно ли ще ви бъде ще ти бъде, Ади, като треньор на Франция за олимпийската квота в Монпелие? Опасност ли са те за Франция? Разбира се, че не, защото наистина борбата ще бъде много ожесточена, ще бъде за тази квалификация. Както вие виждате и зрителите наблюдават, конкуренцията е много сериозна. Почти всичките